Ето, изпратих ти. Има едно име F1 Сринт от Цериво. Ади, чакай. Това е вилиджър. Дели, дай ми ги бързо. Не, ела, Дели, знам откъде, ела, следвай. Не, чакай, стой тук. Чакай, следвай, ма. Няма кой да ги... тук, иначе. Няма кой да ги вземе. Дай ги. Чакай. Ма следвай, ма, ела, никой не може да ги. Добре. Сложи ги в този част. Ма не, аз ще го разплисна, за да вземем незамата. Той. Ето. Аз не взех. На силата. Аз не взех. Е как? Защото разплискването... Добре, ще ти дам една за пиене. Чакай. Имам една на слабостта. То идваш ли в PvP дупката? Не, ще ме убият там. PvP дупка. На кой? Ние сме с полчанки. Хайде тъкна клипа да се снима някакви как. Много интересно ми гледаш. Дели, помощ. Ей, как се пада тук? Има стан проход. Не знам къде. Айде, ела. Дели, ето, застой ме ли? Застоя. Идвай. Ела. Ще го принудим. Още един. Дели, помощ. Ей, там има някакъв. Виж го. Без броя. Дели, за тебе. Ох, мами. Ти ме удари. Не. Ще ти гледам клипа, казвам ти. Ще ти гледам. Ах. Виждам GG 1, 2, 3. Да, идва. Гледай да ти пъти виж. На слабостта. Дай да ги плеснем на тея. Е така. Силата ми свърши. Силата не е в мене вече. Ти силата не е в мене. Даването на лечението. Окей. И мен те не... Той ще го убия. Драгон 2 ще го убия. Айде бе. Аз ще отровя някой. Ма да, те тук се крият като някакво нищо, бате. Виж, имам на отравянето. Дели, идвай да ги снайпи. Ма помагай ми ще ми да. И там има хора, ела. Хора, един човек. Ари бе! Не знам защо обаче много хора имат скин на знака. Да. Тоя баба... Баба едно бе. Баба Цуцулана и Карма и Дъджа 1-2-3 той вън. Защо така? Защо аз не го правя? Кристиана на Дуня, Чехия да помогне. Ма Дели, ти си навън! Как съм навън, бе, и то е навън и как не го видя. Вече си спомня клиза на Майнкрафт. Ето, умре! И хора, лошо е ако умрем в попъдището. Брат, няма има много лайк, както вика Макс. Няма има лайкове. За кото не много бия, бе. Защото ме наспална, бе. Да. Аз чето бе. Ела тоя, съм го бутнал. Бутай го. Ти видя ли да има изстреля твоя човечец, бе? Мен чак наспална ма изстреля твоя човечец. Не, бе. Тоя с брадичката е лош за общество. Майнкрафт е лошо общество. Трябва да взема още една полушанка за огнена издържливост. Мамата ли снимате клип? Да.
Дели отивам да лам, ще опа да Същия взема. сервер по принцип, нали? Абе играем с мултиплеер на PvP дупка. Да има там нещо. Нали и то главно, а? Дели ще убия тоя. Виж. Аз ще плисна една на скоростта. А Драгон. Виж Драгон. Ще го убия. И как аз? Айде, доста отвори. Аз ще убия някакъв сноб беги. Да, бе. Бягам. Не би го, аз съм малко го оставил. Той бяга. Той ти на мене. Значи, Оцелих Shadow нещо си. Някакъв дебил. поискай на бариера. Никой. Аз ако не мога да спринта, няма храна. Имам дегли, имам храна, искаш? Не, аз ще взема тук върху. О! Нека хвърля нещата си. Не, не, Да. Аз му ги дадох. няма. Може ще аз да си